Здравейте на всички, аз съм MagaProc.bg и днеска снимаме в Mineplex и ще играем Mixed Arcade. Просто игрите са ми интересни, там доста пъти съм играл на тях. Да. Джупър. Това е единствения кит, който имам. Защото други нямам. Добре, 40 секунди почваме. Между другото смятам да направя само половината. Да речем 5. Зависи колко върви от тебе. Всъщност те имат два сървъра. Европейски и такъв, кажи го. Сетая, аз съм европеец, зато и ЕУ. Ако поща бе. Трябва да видя какво пише. Skyland Parkour, coming soon. Значи първото ще е Dragon Escape. Добре. Това е интересно. Аз го обичам. Не знам за вас, по-точно не за вие. Объркам се думите, когато трябва да бягам. Не! Дай, момче. Карти. Добре, един падна. Той е риб, очевидно. Посетрям насам. Сам и насам. Ско правим? Насам. И насам. Хора, ще... Опа, се знаех, че ще свърши, хора. Добре. Това е лесно, стига да... Знаеш как се минава. Купава вики работа. Добре. Мучачо пикокит. Не го знам това. Не знам какво се прави с мучачо кит. Това е ботаницата, хора. Тук се тепаве и се кютечим. Да, ето, почва се! И аз съм първият килрат. Сигурно съм първият килрат, предполагам. Ей, овца. Което карти. Добре, тук ставаме лето. О, това е яко. Тук се къртят. Те иска да тепат овцата. Ма тя още е жива. Хора, трябва да отидете в туалета, да не знаех, че така ще стане.
Судо хора! Никой май не ме е видял. Какво играем? Не знам, ама аз веднага... Мерси. Толен четър. Откъде имаш вече? Абе, тебе питам, бе. Съм те па сигурно на 2-3 сърца го оставих. Добре. Къртя! Не къртя. Идвам на мелето! Още един... Какво ми се фърляш, бе? Оцелим? Оцелиме! Добре. Окей. Гърна е играта, хора. Мисля, у мене дезмач не ме кефи. What? Добре. Лъкчетър. Добре, браво. Ей! Танини, господине. Арчо... това е гадно. Аз имам worker. Сега това няма да го цъкам. Жут хора има Лавернат паркур, а там има Кален паркур. И мисля, че след тази игра още една и това да е за клипа. Само да видя колко време стана. Ще го ида по целския начин. Ще видя колко ще е след тая игра и там ще продължим. Не знам колко време ще ми отнеме тази игра. Тъй, че тази игра също с хора не е толкова интересна. Здрасти. Трябва да копаме сент, хора. Почваме да копаме. Трябва да ни ресурси, защото иначе не ме стане номера. Ще направя някаква глупава барикада. Махни се, моля те. Те я пречат. Те път ли се долу, бе? С така не знам. Аз викам да помагам. Мога де. Циганче! Циганче! Да, много мерси. Мисля, това не е за клипа, хора. Да, извинявам се, че къде няколко пъти си видях бандикама, ама винаги забравя да се взема телефона до мене и да се оправя. И затова аз бях някакъв пред това беше малко такова, как му викаш, това е. Mixed Arcade Games в не Badlion Bay. В Mineplex. Следващия път! Не се е така. Следващия път